Приятели, днес ви показвам аура на един човек, който сме записали за обучение в нашата школа. Какво искам да ви покажа? Това е човек от висок порядък, с дясно торсионно поле, с родословие, в което има хора с паранормални способности, енергийни способности силни. Претърпяла е операция, премахната е матката, така че втора чакра я виждате тук в никакъв вариант почти. И искам да обърнете внимание как тя е с дясно торсионно поле, но втора чакра и беше с ляво торсионно завъртане. Значи енергията започва от тук. Момент, сега ще ви увелича малко. Вижте, започва от тук и завърта и влиза в тази част. Отново показвам. Така. Значи това е ляво торсионно поле с завъртане. Тази чакра трябва да бъде оранжево, чиста. Тя е, виждате, кафениково, червена в началото, когато дойде. Вижте едно прекрасно сърце. Момента, в който заснехме аурата, тя сподели, понеже е директор на учебно заведение, нищо повече няма да говоря, тя сподели, че е безкрайно много емоционално, че всъщност системата на обучение де-факто е с негативно последствие върху обучаваните. Погледнете сърцето как разпръсна енергията, тези сините кръгове, виждат ли се? В момента, в който тя изказа болка от системата. Това почти сме го виждали. В момента сините, чуркоазените всъщност отблясъци и разпръскване на енергията на сърцето около самото сърце. Така, горните чакри ги виждате, просто нещо перфектно. Пуснахме 4 програми за квантово заплитане. Почти не сме подали енергия, защото тя е с изключителна енергия, която е толкова мощна и чиста, че няма нужда от нашето подпомагане. Веднъж подадахме енергия, само за да усети, да видим нейната чувствителност каква е, да усети, нали, какво означава, когато ние въздействаме и как го усети това нещо, когато подаваме енергия. Като стана в 6-та чакра, в 3-то око. Като удар. Като удар, да. Да, много силен удар в нея. Така, след една програма, виолетово-лавандулова аура, вижте как се изчиства вече постепенно втора чакра. Това завъртане е съвсем вече леко показано. Позитивира се, защото чистим с квантовото заплитане, блокирането на сърдечна чакра, тя се самоблокира, за да може да се защити от негативни енергии и от негативни реалности. Вижте само една програма, седма чакра за прилича на гълъб като енергия. Осма чакра е пълно разгръщане. След 2 програми, които пуснахме, тя вече е виолетово-лавандулова, с елементи на бяла аура дори. Погледнете това сърце прекрасно, нали, как се разгърна. 6-та и 7-ма чакра по принцип минаха на 5-та, 6-та и 7-ма минаха на по-високо ниво. Това трябва да е синьо, тя е почти индигова на 5-та чакра, 6-та стана лавандулова, трябва да бъде индигово, т.е. прехвърли виолетовото, отиде на лавандулово. Молитвата казваше нашата молитва няколко пъти, прекрасна бяла шапка отгоре и когато пуснахме вече 3-та програма, се появи тая прекрасна бяла аура, която показва, нали, истинската и висша природа, когато се премахнат негативните програми чрез квантовото заплитане и които и пречат за разгръщане на нейния потенциал.
Има леки данни тук за енергийно негативно вмешателство и тук от ниските нива астрални и от високите астрални нива. Другото нещо, което трябва да видите, тя подравни, през цялото време енергията подравнява над 100 000 енергоединици, над 1 милион енергоединици, който говори за много висока енергийна същност. Сега, тъй като матката няма, тук остава като проблемна част тази зона. Това трябва да е оранжева, тя е леко кафява. Не е проблем въобще. Висшия план за нея е бил тези чакри да не работят, за да може да се разгръщат горните чакри. Тоест, първа, втора, трета понижават максимум функцията си и тогава започва да се работи основно с горните чакри. Сега, горните чакри, обърнете внимание, започна да превалира най-много седма чакра, т.е. сливане на седма и на шеста чакра, божествения промисъл с епифизата, т.е. с Твореца в нея. Това разгръщане просто е нещо невероятно и показва, че човек е с изключителни качества. Пета чакра е виолетово-лавандулова и индигова. Просто три цвета смесва. Тя по принцип има проблеми с щитовидна жлеза и когато се дигне толкова високо енергията, тези проблеми изчезват просто. Сега, другото нещо, което искам да обърнете внимание при нея е на шеста чакра. Сега ще ви покажа. Вижте шеста чакра, как има един ореол отдолу, особено ясно изразен, с бял. Тоест, тук имаме вече два цвята. Така че това са резултати наистина за хора, които са достойни да бъдат обучавани в тези висши познания, защото те имат и в тях наработена огромно количество висша енергия и се позитивира само с 3 програми това нещо. Няма как да стане, ако почти без да й подаваме енергия. Ако този човек не е подготвен, то много дълго време за тази работа. Освен да изкажем благодарност, че има такива хора, да